Здравейте отново и добре дошли. Малка ви се струва тази машинка и не се лъжите. Съвсем малка е, това е хиперпортативна, хиперпреносима машина. Предполагам, мисля, че това е единствения модел, подобен модел на марката Console. Но въпреки това смятам, че е изключително успешен. Много приятна машина за писане. Да, макар че на мен тези прекалено преносимите машини, така наречени хиперпортативни, не са машини, които ми допадат особено. Но мисля, че тази машина е прекрасна, елегантна. Разбира се, може да бъде с някои по-свежи цветове, може да не е с това еднообразно сиво. Виждал съм ги в синьо. Дори съм ги виждал на български обяви в тъмно-сивото заменено с синьо, което е много интересна комбинация наистина. За съжаление, моите комбинации са скучни. Единствената по-различна от това комбинация, която имам, това е на 2.2 четвърката зелено-кремовата, която ви показах миналия път. Всички останали са ми в сиво. Подобно на тази, подобно на 15-11-ката, подобно на 15.04-ката, които ще видите в следващите 2 седмици. Явно, че на българския пазар повече са се изнасяли сивите. И като цяло тези машини са много скъпи, така че не бих дал 200 лева само заради един различен цвят. Ако имам вече същия модел такава машина. Та нека да започнем с тази машина. Първото нещо, което е важно да се уточни, че тук няма никакви особени, кой знае какви настройки. Няма място имам предвид, че няма място за механизъм за така наречените магически подравнители. Тук подравнителите са стандартни, виждате ги езичетата. Виждате как се местят по стандартния начин. Това е подпората зли, само трябва да, понеже палчето се натиска назад, т.е. с останалите пръсти трябва да подпирате козирката. И ето. Отпуска се ключалката и подпората за листа излиза. Това е освобождаването на листа. Това е освобождаването на каретата. Стандартни неща. Тук имаме превключател за междуредието. Ред и половина, 2 реда. Механизмът е скрит тук отдолу под щеката. Това е ето тази гайка тук. Тази гайка тук на зъбената гайка. Тя е гайката, с която се отключва съединителя, за да се освободи зъбчатата предавка. Лоста се прибира, за да се събере хубаво машината в куфарето по този начин, както на повечето преносими машини, със сигурност при всички хиперпреносими машини, лоста се сгъва по подобен начин. Под капака виждате, че всичко е финно, много сбито, много натиснато, както показах и с дизайна с повдигаща се карета, не дизайна тип кош, просто при такъв тип машина няма място за дизайн тип кош. Затова тази машина е по-различен клас, не е като 224-ката. 224-ката е по-скоро тип Ерик. Но тук имаме много по-различна машина. Това си е типична хиперпреносима машина, при която наистина всичко е доведено до минимална ширина, минимална дълбочина, минимални размери. Виждаме, че тук има някои, че има по-малко клавиши, примерно 15-11-ката, сега ще ви докарам и нея. Както видяхте и 2.2.4-ката, но просто 15-11-ката ми е по-близо. Така, тук имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тук имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 клавиши. Нямаме 12 клавиши, имаме 10 клавиши. Иначе всички останали клавиши са си стандартните, те с буквите. При тях разлика няма, но тук горе има малко по-малко символи, допълнителни символи. Защото машината е малка. Просто защото машината е малка, смалена в до минимални мащаби. Затова има и някои символи, които просто ги няма. Повдигащата се карета. Отзад настройките на каретата ги показах. В общи това е. Не е нещо, кой знае което може да се каже за тази машина. Предполагам, че годините на производство горе-долу са същите. Горе-долу са същите 50 или 60 години, не съм точно конкретно запознат, но също това няма значение. Има значение да се усети, да се добие представа ориентировъчно за епохата. Епохата е очевидна коя е. Отново имаме само метална облицовка, всичко е метално и не е много тежка, мога да я повдигна с една ръка. Въпреки че е масивен метал, но все пак не е много тежка и си точно отговаря на определението хиперпреносима машина, за разлика от оптимната плана и от Олимпията плана, които пак са хиперпреносими, пак са тънки, пак са смалени максимално, но за разлика от тях тази машина, макар и да е от горе-долу същата епоха,
Може би малко по-ново, но горе-долу пак същата епоха. Тази машина по-успешно докарва концепцията за хиперпреносима машини. Всъщност това може да се каже, че това буквално си една от първите в Европа хиперпреносими машини. Наистина. Тези хиперпреносими машини са голяма рядкост за периода на 50-те и 60-те години, когато още масово се използва масивен метал и просто не е имало как да се смалят до такава степен, не е имало как да се улекотят до такава степен. Ами мисля, че това е за тази машинка, една прекрасна, хубава машинка, която ще да бъде малко по-свежа, ако беше с малко по-свежи цветове, но се радвам, изключително много се радвам, че е в прекрасно състояние, че всичко и работи. И ще си имам много добри моменти за напред с нея. За сега ви благодаря за вниманието, кратичко ревю беше, но не мисля, че имах какво много повече да кажа за тази машина. Следващите машини ще са по-интересни, 1511-та, която видяхте преди секунди, и 1504-та, която е една особено уникална машина и която наистина си заслужава изключително много внимание, на нея ще отделя точно такова. Тя и без това е масивна, непреносима, ще присъства и по-внушително в кадър, така че очаквайте след 2 седмици. Благодаря ви за вниманието и ще се им следващата седмица с консол 1511.